Чувствах се малко странно. Значи някои хора казват, това е минало. Един вид не го мисли. Еми, какво да не го мислиш, като то ти е живот? Преди 3 години и 9 месеца ми предстоеше да заминавам за Германия. Бях се договорил за условия, за работа, за квартира. Живеех в дружба и общо взето движех се, върших доста неща в София. Те повечето не бяха свързани с подготовката за заминаването ми. Оправих се някакви нещица и на 26 септември пристигнах с автобус в Ваймар 2020 година. Защо го казвам това? Защото има някаква аналогия в усещанията ми, много интересна. След като живях 15 месеца в Ваймар, заминах за Хановер, където работих и живях половин година. После отидох до Нюрнберг, където работих и живях 5 месеца. После отидох и живях в Бранденбург, където работих 6 месеца. И така и така. Да, мисълта ми беше, че сега след 4 месеца работа в Дортмунд напуснах фирмата, в която работех. Аз се напуснах и си намерих вариант по-добър в град Кобленц, където заминавам на 4 август. В момента се чувствам по много подобен начин в Дортмунд, по който се чувствах в София една седмица преди да замина за Германия. Поживял съм така на това място. В София съм поживял 55 години, в Дортмунд 4 месеца, но поживял съм и в София, и в Дортмунд и сменям местоживеенето след една седмица. По подобен начин се чувствах и във Ваймар една седмица преди да замина в Хановер. По подобен до някъде начин се чувствах преди да замина от Хановер за Отензос, който е регион Нюрнберг. И така. Между другото, България е европейска държава, дори е член на Европейския съюз, което много се афишира, много се дъвче по медии, по не знам какво. Да, наистина, България и всеки един човек, който е в България, е в Европа. Но има огромна разлика в психосоциално, етно, геополитико, икономическо, физическо, финансово отношение. Огромна европейската територия България и европейската територия Германия. Много дълъг стана клипа, не знам дали ще ми го приеме Фейсбука, затова го прекратявам. Лека нощ!